Римляните ни превъзхождат по численост и са избрали за бойно поле място, където пехотата им ще покаже силата си. Изборът им е добър, но не толкова, колкото те си мислят. Нашите войски ще са разположени от външната им страна, като една здрава, но много гъвкава дъга. Маго, ти ще командваш тази фронтова линия. Не мога да изтъкна достатъчно силно значението на настоящата битка. Римляните ще видят войската ни, но няма да се страхуват от нас. Те ще се чувстват сигурни заради по-голямата си численост и ние ще ги оставим да мислят така. Запомнете, най-голямата сила може да бъде и най-голяма слабост. Преди да разгънем войската си, искам ти, Махарбал, да атакуваш кавалерията им. Напред! Когато видят кавалерията ни да напредва, те ще реагират. Независимо от загубите ви, трябва да ги отблъснете и да предизвикате пълното им объркване. Продължавайте напред! При атаката сигурно ще понесем големи загуби, но трябва да ги отблъснем. Римляните ще ни отговорят, като изпратят напред още една рота пехотинци. Те имат повече войници и ще ги използват. Римски легиони! Прославете се! Имай търпение, братко, и отстъпвай бавно. Когато фронтовата линия се разкъса, което е неминуемо, римляните ще се поддлъжат и ще хвърлят в боя още войска. Резервите напред! В този момент римляните ще си мислят, че са победили. Ханибал! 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 Нека усетят вкуса на победата. Преди да мобилизираме скритите си резерви, ще се обърнем и ще блокираме и двата им фланга. Ще бъдат обградени от три страни. И няма къде да отидат, освен назад.
Тогава твоята кавалерия ще пресече пътя им. Няма да има пощада за тях. Това беше най-голямата ни победа за всички времена. 60 000 римляни загинаха, пронизани от мечовете ни. Каймакът на едно военно и политическо командване беше напълно унищожен само за един ден. Победата ни бе по-голяма от тази на Александър или на който и да е друг герой живял на тази земя преди мен. Но въпреки това не изпитвах чувство на триумф.